Аз смятам, че най-трайните знания са тези, до които децата достигат сами, чрез опит, експерименти и лично преживяване. Именно това прави роботиката един от най-мощните инструменти в съвременното училище. Тя превръща сухата теория по математика, физика и технологии в живо практическо приключение, в което децата не просто усвояват знания, а ги прилагат напълно осъзнато. И благодарение на Национална програма Иновация в действие на Министерство на образованието и науката, в нашето училище успяхме да разгърнем потенциала на този иновативен предмет. Програмата ни даде възможност не само да обогатим нашата образователна среда, но и да покажем как роботиката трансформира традиционния час в пространство за творчество, критично мислене и екипна работа. Здравейте, аз съм Христо Стоянов от 4-ти клас и за мен роботиката е супер сила. Тя ме научи, че когато греша, то това не е страшно нещо, е просто първата стъпка към правилното решение. Когато работим заедно, ние така научаваме все по-нови неща и така правиме добри идеи. Когато порасна, искам да направя робот, който помага на хората. И тогава нямам търпение за новата идея в следващия ни час. Здравейте! Казвам се Алена и съм от 4-ти А клас. Ако трябва да избера най-страхотния любим предмет в училище, изобщо няма да се зачудя. Това е роботиката. Откакто учим роботика, часовете минават толкова бързо, че нямам търпение да дойде следващата седмица. Всичко е като една истинска игра, но всъщност научаваме куп полезни неща. В началото на всеки час се разделяме на екипи. Някои са строители, а други са програмисти. Моята любима част е сглобяването, защото работим с невероятни лего комплекти и специални мотори. Здравейте, казвам се Магдалена и съм от 4-ти А клас. Най-вълнуващия момент, когато правим робот, е когато той оживява. Първо го построяваме от специални лего елементи и му придаваме ум и разум с програмите в лаптопа. След това му слагаме различни цветни мотори и му задаваме команди. Например, да спре когато види червен цвят или да завие, ако пред него има препятствие. Понякога роботът прави грешка и тогава с екипа ми ставаме истински детективи и търсим грешката в кода и опитваме отново, докато не успеем. Първа точка за отбора. Plus Lego Лига е състезание за малки и големи, което от доста години се провежда в България и победителят при големите даже представя България в света. В нашето училище участваме в двете категории. Едната е First Lego League Explorer, която е за ученици до 4-ти клас, която нашето училище тази година взе и отлича. Аз казвам Кристиян от 3-ти клас. Аз съм Ения от 3-ти В клас. Аз съм Ния. Участвахме в First Lego Лига България 2026. Приготвяхме се много за състезанието и като влязохме в голямата зала, грешихме, поправяхме кодове. И според мен най-вълнуващия момент в
състезанието First Lego League беше, когато трябваше да представим нашия проект и плакат пред съдиите. Разказахме им за нашето археологическо откритие и как мотора задвижва механизма и как цветовия сензор може да открива артефактите. В края на състезанието, когато ни дадоха грамотите и медалите, ние бяхме много щастливи. Аз разбрах, че да си лего строител не значи само да подреждаш пластмасови блокчета, означава също така да помагаш и да мечтаеш смело. Отбора Lego Camp, които триумфираха на националния финал на First Lego League България 2026, проведен в Бургас, конкуренция с над 800 участници от 40 отбора от България, Казахстан, Хърватия, Румъния и други. Спечелихме първо място в категорията робоигра. В 3 напрегнати старта на игралното поле, техният отбор демонстрира безупречно програмиране, точност и отлична стратегия, поставяйки най-висок резултат в цялото състезание.